Преля ли чашата? Изключително. Изключително много преля чашата. Значи, това, което в момента прави този орган, е липса поредната на дълновидност и на мъдрост. Защото ако те смятат, че по този начин ще обезглавят Мирослава Тодорова, която беше основния до сега протестант срещу това, което се свършва и на това ниво, и на правителствено, сега вече ще се родят много такива Мирослави Тодорови. Това те, според мен, не го осъзнаха. И за разлика обаче от голяма част от тези членове, които в момента все още кадруват, Мирослава Тодорова е една изключително доказана с магистрат с изключителни качества професионални. А мислите ли, че това е само началото? В смисъл, ако не вземете някакви мерки, това нещо ще продължи и за бъдеще? В момента за това не мога да се ангажирам. Какво означава за бъдеще? Те остават с 2 месеца мандат. Важното е какво, действително, сега нещата стоят в наши ръце, но какво означава да стоят в наши ръце при положение, че партийната квота е прекалено голяма във Висшия съдебен съвет? А там избора на членове от партийната квота, според мен, това е последното нещо, което е въпрос на професионална чест и морал и етика. Така е, обаче все пак Мирослава е повода, но всъщност тя се явява и като симптом, че все пак в тази система наистина нещата въобще не са наред. Ама това отдавна е така. Това отдавна е така. 2 години са сигналите. Отдавна е така. Сигналите срещу кое? Не, сигналите, че ще се случват такива неща срещу съдебната система от изпълнителната власт. Още преди 2 години започнаха. Да, но при положение, че по този начин се действа срещу колега с доказани професионални качества и колега с позиция, при положение, че това е проблем на цялата система на изписаните на време актове, това е проблем на много други хора и съдилища. Според вас вице-президента ще вземе ли отношение по въпроса? Не знам. Не. Друг въпрос. Господине, те гледат да се застраховат. Сега като излезе доклада, нали, трябва да кажат, те свършиха нещо. Това е прах в очите и на българския народ и на цялата европейска общност. Да, но премиера Борисов каза, че това е провокация. Значи обаче премиера Борисов това специално го каза във връзка с това, че той по никакъв начин не се ангажира с действията на този специално Висш съдебен съвет, който не е избран, докато те са били управляващи. И освен това, как видите ли, точно това ставало няколко дни преди мониторинга. Значи това може да стане няколко дни след мониторинга, но не преди мониторинга. Така ли да го разбираме това като провокация? Министър Цветанов пък каза, че нямал нищо общо с това нещо и нямало отношение. Конфликт с госпожа Тодорова. Попитайте него, защото ако събереме това, което е казал министър Цветанов, това ще е една малка брънка от това, което се е случило до сега срещу конкретно и Софийския апелативен съд. Наказателна колегия. Друг въпрос. В момента започва процедурата. От управляващите обявиха, че тя ще се предава директно в интернет, ще бъдат публични, ще поканят представители на Европейската комисия и въобще на европейските институции. Това за вас достатъчно ли, че всичко ще бъде прозрачно и няма повече да се избират хора, които са зависими, примерно, или имат не са приемливи за обществото? Това е поредния популизъм. Не. Защото достатъчно много този Висш съдебен съвет доказа безпринципност в назначение на всякакво ниво. Абсолютно безпринципност. Тоест проблема не е дали всички ще ги видят тези хора и ще присъстват на обсъждането, а по-скоро нещо друго е проблем. Проблема според мен се заложи още самото съставяне на Висш съдебен съвет с тази партийна квота, която голяма част там от магистратите или още юристите, техните професионални, да не говорим за морални и етични качества, са много под въпрос. Това е нещо, което ние много отдавна се го знаем. Как точно се осъществява натиска? В смисъл, само с изявления в медиите или има съдии, които с нещо са, образно казано... Значи аз категорично мога да кажа това, което е в медиите. За друго, лично аз не знам. Лично аз, защото мога да говоря само за себе си. Какво е вашето обяснение, когато Висшия съдебен съвет трябваше да избира между две кандидатури за председател на Софийския градски съд? И давам този пример, тъй като и двете кандидатури бяха видимо различни, с различни данни, професионални. Ние си изказахме съдиите за коя кандидатура заставаме, който беше достатъчно сериозно отрицателен вот срещу другата кандидатура. Добре, какво обяснението мотивация в
във Висшия съдебен съвет мнозинството да избере кандидатурата, която не отговаря. Коментирам тяхната мотивация. Мотивацията мисля, че всеки сам може да си я направи за себе си. А дали зависимости, дали страх от някъде? Какво би... Ето ви сама отговорихте. А смятате ли, че е нормално един Висш съдебен съвет при такава случай? Вероятно визирате избора на председател на Софийски градски съд, Владимира Янева, и в същото време другата кандидатура беше на Величка Цанова, при която почти, аз мисля, по мой спомен, тя нямаше върнати дела от по-горна инстанция, защото аз мисля, че професионализмът по това се мери, по качеството на решаване. Нормално ли Висш съдебен съвет да се съобрази с мнението на гилдията, да речеме в този конкретен случай? За съжаление се оказва, че е нормално, за съжаление. Както виждате, ние говорим по фактите. А каква ми била мотивацията, най-малко аз мога да кажа каква е мотивацията им. Аз мога да кажа каква ми е мотивацията по моите актове, които аз постановявам, защото аз си ги постановявам и всеки има по всяко време достъп до тези актове. И това ми е било действително вътрешното убеждение. Какво случва в главите на членовете на Висш съдебен съвет, аз не мога да гадая. Благодаря ви. Благодаря.